Сега продължаваме с коментар за актуалните тенденции в банковия сектор. Формалният повод за разговора ни с финансовият консултант и изпълнителен директор на Кредит Център Тихомир Тошев е неговото участие в форума "Шума на парите", който ще се проведе днес и утре. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И благодаря, че приехте поканата да ни гостувате в навечерието, всъщност, броени часове преди началото на този форум. Така, дълго очакван. Нека да започнем коментара от новините, които идват включително и днес по отношение на европейската банкова система. Moody's намали кредитния рейтинг на 26 италиански банки, някои от които с няколко степени. Каква е ситуацията в момента? Факт е, че част от страните в Европа имат затруднения и това няма как да не се отразява и на финансовия им сектор. За сега нещата са стабилни и тези рейтингови компании повече отразяват наистина тенденции и проблеми, които очакват някакво решение. Тоест, най-вероятно и самата държава и тези банки ще трябва да реагират по подходящия начин в период на криза и проблеми в страната, за да могат след време да обърнат тенденцията и да почнат да получават повишаване на рейтингите си. От друга страна, Италия е член на еврозоната и подлежи на регулацията и на съдействието на Европейската централна банка, така че аз лично не очаквам някакви съществени проблеми от това понижение на рейтинга. Като казвате, набелязват проблеми. Кои са проблемите в някои от европейските банки, да кажем и тези в Испания, които също така трупат доста негативи в момента? Някои страни в Европа по време на бурния растеж годините преди кризата, така, с цел за вземане на по-голям пазарен дял, достигане до повече клиенти, облегчиха доста условията си по кредити, отвориха възможността да се ползват кредитни продукти и да финансират различни проекти на техните клиенти, с което от една страна клиентите в тези държави задлъжняха твърде много, изтеглиха повече кредити, отколкото могат да погасяват в период на затруднение за личните си финанси, а всяка една криза знаем, че води до няколко неща. Ръст на безработицата, намаление на доходите, загуба на доходите за определени периоди. Това доведе до проблеми с обслужването на кредитите, до проблеми на част от бизнеса да обслужва също кредитите си взети за големи проекти, които пък не могат да се случат по начина, по който са били планирани преди 5 или 10 години. И затова неминуемо някъде ще се наложи Централната банка на страната и самата страна да подпомогне определени банки, които са били много агресивни и са натрупали много сериозни кредитни експозиции към клиенти, които в момента пък имат затруднение да ги обслужват. Защо обаче финансовата инжекция на Европейската Централна банка от около 1 трилион евро не постигна ефекта, който целеше? А именно всъщност отпускане на повече свежи финанси за бизнеса и раздвижване на икономиката. Точно така. Всъщност това беше целта. Част от банките вече връщат тези средства, без да се ги дали към крайните клиенти, бизнеса и хората. Истината е, че търсенето на кредитиране също е доста слабо в момента. Хората и бизнеса се притесняват да задлъжняват повече, защото не виждат много ясна перспектива на ръст на потреблението на пазарите, в които работят, което би довело до увеличаване на техните приходи и евентуално ще им даде възможност да погасяват тези кредитни задължения. Търсенето на кредитиране остава свито, то е и у нас и в повечето страни от Европа такова. От друга страна, пък банките, въпреки че имат доста ресурс, който трябва да дадат, днес са доста по-предпазливи по отношение на раздаването на кредити, за да не направят втора вълна на проблеми от техните клиенти да обслужват кредитите, което води до проблеми и на банките, и на тези, които са взели кредитите. И всичко това, тази предпазливост от всички страни, и от тези, които търсят кредити, и от тези, които дават, за съжаление, води до по-бавно възстановяване и излизане от ситуация. Ще се свие ли още повече кредитирането в Европейския съюз? В определени страни ще се свие. При нас, за съжаление, първото тримесечие на годината също показва свиване на кредитите при физическите лица. Хората стават по-предпазливи и намаляват тегненето на кредити, но пък при нас хубавата тенденция е, че имаме ръст при кредитите за бизнеса. А при кредитите за бизнеса? Да, при кредитите за бизнеса първото тримесечие на тази година имаме ръст прямо миналата година. В какъв процент е този ръст? Имате ли? Той е минимален, той е в рамките на около 3%, но е ръст, което е добър сигнал за това, че част от бизнеса смята, че
пазарните условия тук в България са добри и е време да направи някакви инвестиции, да ползва някакъв кредитен ресурс, най-вероятно този ръст ще се запази до края на годината. Днес обаче излязоха заглавия във вестниците, че бизнесът трупа депозити и не инвестира достатъчно. Така е, но повече депозити трупат хората. Те не потребяват. Ръста на депозитите на физическите лица е значително по-висок, отколкото депозита при бизнеса. Въпреки че се вижда една тенденция и хора от бизнеса да слагат парите си като депозити като физически лица. Но аз лично мисля, че това ще намалява. Т.е. ръстовете на депозитите и за физическите лица, и за бизнеса ще намаляват, защото вече сме трета година, в която сме много предпазливи, която не смеем много да потребяваме, но това пък води до други проблеми. Лихвите по депозити почват да намаляват, тази доходност пада, инфлацията има на пазара, въпреки че в момента наистина малка. Все повече хората ще виждат, че състоянието на парите в депозит няма да е толкова изгодно и ще започнат да потребяват внимателно, предпазливо и бавно, но аз се надявам, че тази година ще обърнем тенденцията и потреблението ще почне да расте така бавно, но сигурно през следващите години. Какво може да кажем по отношение на лихвите по кредитите? Тук също имаме добра тенденция. Тенденцията на спад на лихвите по кредити продължава. От края на 2009, в началото малко по-плахо, опитвайки пазара, финансовите институции. За ипотечните или за потребителските говорим? Имаме и при двете, и при двата вида кредити спад на лихвите. Естествено, той е по-голям при ипотечните кредити, тъй като ние сме си говорили винаги, ипотечните кредити са по-ниско рискови, защото първо са добре обезпечени, второ се теглят за дълъг период от време. Може добре да се оцени и цената на обезпечението, което се предлага, и дохода на този, който ги иска. От друга страна пък виждаме, че физическите лица, които теглят кредити в момента, са доста предпазливи и предпочитат да теглят по-малки суми. Най-често теглят кредити между 20-25 до 30 хиляди евро, което като месечна вноска е в рамките на 400 до 500 лева. И това в момента не е проблем за българските домакинства да погасяват такава сума. Ваш колега Стоян Бозвалийски гостува в предаването ни миналата седмица. Той прогнозира, че е възможно до една година лихвите по ипотечните кредити да достигнат нива от 6-6,5%. Ви споделяте ли една такава прогноза? Да, аз също очаквам. Много се говори последните една-две години, че ние оставаме с едни от най-високите лихви по ипотеки в Европейския съюз. Така че дългосрочно пътя е в тази посока. Нашите лихви да изравняват средноевропейските лихви. Дори в момента някои банки имат предложения за лихви по ипотеките 6,5%. Дали ще видим нива от 6% тази година, силно се надявам да е така. Тенденцията е такава, лихвите да намаляват, но това става бавно, следвайки общата пазарна среда, намалението на лихвите по депозити. В дългосрочен план, следващите 3 до 5 години, аз очаквам, че ще видим и лихви, които ще започват с 5%, а защо не и с 4%. Доколко цената на имотите вече достигна някакво дъно, ще продължи ли да пада тя? Защото тук има връзка между теглянето на ипотечни кредити и изгодните условия за закупуване на жилища, които в момента има. Така е. Цените на имотите като тенденция продължават да върват надолу. Спада последните 6 месеца е доста малък, в рамките на 3 до 5%. За някои райони в по-големите градове, райони с така добро местоположение и добре изградена инфраструктура, даже виждаме задържане на цените на имотите. Все пак, ако някой търси дъното на цените, може да изчака още малко. Най-вероятно тенденцията на лек спад ще продължи и през тази година. Въпреки това, пазара продължава да е пазар на купувачите, на хората, които искат да купят жилище, и точно този пазар предлага дори в момента да се направи добра сделка. Естествено, хората трябва да търсят повече, да видят повече имоти, да преговарят за цена. И аз виждам, че хората, които купуват в момента, повечето от тях го правят с увереността, че наистина са направили добра сделка и имота, който са харесали, отговаря на изискванията им и като цена, и като качество. И купуват главно за първо жилище, не за инвестиция във второ или трето. Така е, да. В момента се купува основно за първо жилище, което семейството е решило, че наистина е необходимо в момента, или пък се купува
по-голямо жилище, имат собствено жилище, но купуват по-голямо, на по-хубаво място, продавайки старото жилище и допълвайки разликата с кредит или с спестени средства. Какво може да кажем по отношение на бизнеса? Вие споменахте, че има раздвижване при кредитите. Информация обаче от последни проучвания е, че депозитите също така са доста сериозни. Бизнеса също така спестява в момента. Но какви са прогнозите? Кредитирането на бизнеса ще бъде също приоритетно на банките през тази година. Естествено, те ще продължат да търсят добрите проекти от всички, които търсят финансиране. Тук моя съвет към бизнеса е да е иновативен, да иска кредитиране тогава, когато ясно е преценил ползите от това кредитиране и пък възможностите си да обслужва един кредит, такъв кредит в момента. Доста програми влизат в момента. Програмата Джереми, програма има финансиране от Европейската банка за възстановяване и развитие. Има доста кредитни линии, които се дават на наши банки, точно за да финансират малки и среден бизнес. Вече и там виждаме лихви от порядъка, стартови лихви от порядъка на около 7-7,5%. Така че аз мисля, че за добрите проекти също е време да се потърси финансиране и те да се осъществят. Когато говорим за добри проекти, особено за проекти по линия на европейско финансиране, как гледате вие на тази тенденция, която вече е факт в някои от пилотни, да го наречем така, проекти, банките да вземат участие при оценката на проектите с идея да се съкрати този много дълъг период на административно обслужване? Със сигурност това е една линия, която ще се развива активно тази и следващите години. Аз мисля, че някои банки вече са готови в това да подпомогнат клиентите си в тази част, в която проектът е одобрен, но са нужни средства за да се вложат, след това да се види, че проектът е изпълнен и да се получи европейската субсидия. Така че няколко банки имат добре разработени процедури за това. Аз мисля, че и другите ще се включат, тъй като имаме огромни фондове, които трябва да усвояваме. Смятам от друга страна, че бизнесът в България усети какви са ползите от това да ползва средства по различните програми и това е свеж ресурс, който в различен процент се възстановява изцяло от европейските фондове. Така че мисля, че там ще виждаме все по-добро развитие и все по-голяма активност от страна на бизнеса и от страна на банките, подпомагайки тези проекти. Да, защото има някои идеи през следващия програмен период от 2014 година това да бъде основен механизъм, участието на банките в процеса именно на оценка на договорите, но разбира се предстои да видим дали това ще стане факт на подобно решение. Нека обаче да се върнем на банковата система и актуалните въпроси. Състоянието на Гърция и сътресенията там по какъв начин ще се отразят или вече се отразяват на банковия пазар у нас? Наистина, това, че изборите в Гърция не можаха да дадат правителство, което ясно да даде послание, че ще следва реформите, които правителството прие и договори с Европейската общност, Международния валутен фонд, в момента оставя нещата доста притеснителни. Но по отношение на банковата система аз лично не виждам никакво отражение и у нас. Не виждам в момента отражение в Гърция. Те ще трябва да извървят трудния си път, най-вероятно с новите избори и с създаване на такова правителство, което да даде ясно послание в каква посока ще върви. И когато видим тяхното решение и техния избор, тогава ще видим как ще реагира и Европейската общност и финансовата общност на това. На този етап мисля, че няма за какво да се притесняваме. Гръцките банки, работещи в България, в момента са едни от най-добрите предложения по отношение на кредитни продукти и са доста често избирани от клиентите. Но пък основното притеснение е, че 1/3 от банките у нас са гръцки и ако се стигне наистина до такъв сценарий, който много анализатори прогнозират, излизане на Гърция от еврозоната, връщане към драхмата, фалит, тогава притеснението наистина е оправдано. Най-вероятно, ако се тръгне в такава посока, ще има някакви временни проблеми, но първо гръцките банки получиха голяма част от първия транш, от предишния транш от Международния валутен фонд. Да, знаем, че европейските финансови министри решиха да отпуснат и следващия транш, което е още една гаранция. Точно така, така че в момента те минаха отписването на загубите от гръцките държавни ценни книжа. В момента има доста свеж ресурс, добра ликвидност. Пак казвам, в България
България. Те са едни от най-активните в момента по отношение на добри оферти за кредитиране и на бизнеса, и на физическите лица. Аз предлагам да изчакаме. Аз мисля, че все пак в Гърция разума ще надделее и те ще сформират правителство, което ще продължи да следва реформите. Има още няколко дни, до четвъртък е крайния срок. След това евентуално 17 юни нови избори. Наистина ще проследим каква ще е развръзката там. А сега обаче нека да направим, може би, една прогноза, анализ в бъдеще време. Знам, че е много трудно, но ако предположим, че последните оценки за спад в растежето и за България 0,5% последната прогноза, каква ще бъде отражението върху банковия сектор, кредитирането, защото основен аргумент на много банкери за това да не отпускат повече кредити или с по-ниски лихви е това, че трябва да има икономически ръст, за да се започне на по-смело отпускане на свежи финанси. Така е. Хубавото е, че нашите прогнозите за България остават да е с ръст, дори и с малък ръст, защото виждаме, че част от големите икономики в Европа ще влязат или влязоха в рецесия. Ние успяваме така да сме от страните, които се справят сравнително добре. Това се отразява и на пазара вътре. Виждаме резултатите на бизнеса за миналата година, който показва подобрение 2011 спрямо 2010. 2012 тръгва трудно, но въпреки това очакваме да завършим с малък ръст. Като цяло, аз мисля, че банковия сектор ще продължи да изпълнява основната си роля и да подпомага, пак казвам, добрите проекти и на населението, и на бизнеса. Имаме доста добри оферти за кредитиране в момента. Да, много голяма депозитна база събрана, която ще трябва да изчакаме пречупването и у бизнеса, и у хората да почнат да потребяват и да изваждат този ресурс и да го ползват за техни проекти, които да им носят на хората ползи, нови придобивки, на бизнеса, нови пазари и по-големи приходи. Дали ще стане през годината, ще видим. За сега наистина започваме с лека предпазливост от всички страни, но това е нормално, когато виждаме какво се случва в Европа. Виждаме, че и у нас възстановяването е доста крехко. Както се казва, технически не сме в криза, но въпреки това всички играчи на пазара остават предпазливи. Тенденциите са добри, лихвите по кредити намаляват, има някакво раздвижване в потреблението, държавата се справя прилично, но така че аз съм по-скоро оптимист, че дори с малък ръст ще отчетем тази година като малко по-добра от миналата и че твърдо вървим по пътя на излизане и възстановяване на страната и икономиката ни от кризата. Пеното е така, да си го пожелаем. Благодаря много за разговора. Тихомир Тошев с коментар за развитието на банковия сектор у нас и в Европейския съюз.